Скъпи клиенти, представям ви един багер на Mitsubishi 2 тона. Абсолютно много запазена машина, днеска пристигна. Това всичко е на оригинална боя. Вижте за кофата, за какво става въпрос. Бутилките, няма течове, абсолютно без забележки. Я го изпрей да го видят хората. Ето, на обороти се изправя. Целият багер е във въздуха. Дай веригите. Дай обратно. Ей, сега ще ви покажа мотора. Това е азбука. Никакъв ядушек. Отвори да ядат хората. Мотора ни е бит. Помпата, голяма помпа двойна. Пускай. Пусти го бавно. 12 700 евро с включено ДДС. Бавно пускай. Аз сега слез да го снимаме, да направим и снимки и така.